Показаха готовността на многонационалната бригада да отблъсне атака на предполагаем враг, който нахлува на територията на България. Самия характер на това, на което присъствахме в случая, показва какъв е характера на НАТО. Че НАТО е защитен блок, а не агресивен, който многократно е било подчертавано. За последен път това беше подчертано, когато бяхме и с министъра на отбраната, и с шефа на отбраната на срещата на върха във Вашингтон. Вижда се, че се отблъсква атака на агресор. Както казвам, това показва каква е и същността на Северноатлантическия пакт, силата на съюзниците, на солидарността и колко това благоприятства отбраната на всяка една държава членка, ако бъде нападната от такъв враг, как всички действат. Това е така наречения, неизвестен на всички, член 5 от пакта. Всички действат като един.